Ако имате нужда от мощен геймърски компютър, може да го направите от desktop.bg и да използвате промокода HEX за 3 или 6% отстъпка. Всяка покупка, използваща кода или линкът в описанието, помага на мен и канала ми. Здравейте, аз съм Shadow HEX и както виждате, днес играме GTA 5 онлайн и най-накрая пуснах проклетото състезание, защото бъгна и знаете аз колко го обичам това бъгване. Така, включил съм... по-скоро съм изключил къстъмките, така че... Тия двете коли са горе-долу еднакви. Коя изглежда по-готин, брат? Е, това е Desert Raid, брат. Това избирам. Сам направо ще ги смажа. Пуснали сме GTA мода направо. Модът е Съюз. Съюзи няма, брат. Ще ви изям. Оу, почти всички сме с тази кола. Окей, мен. Let's do it. Off-road състезание. Миле и нещо е, но GTA мода е включен, което значи ще хвърчат глава. Глави бичес. Така, когато си плетеш езика. Всеки момент ще се включат оръжията. Оу, мия. Така. Вече един загина! Фак, нямам Proximity Mines. Ей, лошо. Не. Дай нагоре. Фак. Респаун. Бързо. И да ги хвърля. Ей, фак, много се забавих. Не иска да се взриви, бе. Факио е, брат, факио е. Монстър е. Съжалявам, че трябва да ти го причина, брат, ама... Аз нямам съюзници, за жалост. Спукаха ми гума. Лошо. Пич. Съжалявам, че трябва да ти го причина. О, фак! Аз си причиних нещо много лошо. Добре. Добре. Уху! Леле, мале! Той ще бъде полезно приземяване, ако изобщо се приземя като хората. Не! Фак! Приземих се. Фак. Прецаках нещата и сега ще ходя на 15-то място. О, фак, аз имам по оферта да скоча от тука, честно казано. Защото там не се знае къде ще си приземя. О, фак. Не, че тука има... Стана много лошо за мен. От първото място, хора, отидох на майната си. Също с некой знае колко на майната си, но пак си е доста назад. Опитах се да го взривате, опич. Трето място... Ау, ужас. Не е толкова зле. Монстъра отново ще бъде на първо място обаче. Уоу. Ай, пич, какво правиш, бе? Ай, брат, тука нещо не те ли гръмна, бе? Самоубих се! Как се самоубих, бе? Игра! Не, добре. Тази трава малко ме бутна тука. Монстъра се завърши на първото място. Аз му казах, че ще успея да завърши на първо, той не ми вярва. Аз съм пълъл играч, но понякога, както виждате, късмета не винаги е на моя страна. Наистина много ги убивах, но за жалост нямам късмета да съм на първо място. Но знаете, че мен не ме интересува, по-тъпо не можа ли да посъжвае.
Казарата, кой ми... Е, той е на пето място, нормално да казва така. То всеки, който е на последно място, ще кажеш така. Дори аз съм. And finish line, bitches! Време е за второто състезание, хора. Както виждате, $20,000 Ocean Race, което... Не ми се вярва да е $20,000, но... Сета. Сега какво... какво написах? Като протота, брат. Да, бе, като протота друг път. Уляла. За какво custom offs? Ето така, брат. Ето за това нарочно го направих custom off. Добре, мисля, че избрах най-добрата кола или nope, не знам. Сета! Щеше да ни издухаш аз за това, брат. Не съм толкова малумен, защото знам, че ви разполагате с много хубави спортни коли, аз съм с някакви булшит. Мисля, че избрах правилната кола, като имам повечето се стая, така че има динки, има простоти. Drill them all! Еми, да ги късаме, хора. Що монстъра е сега, значи съм направил правилно избор. За сега съм най-отпред, 7 човека. Състезанието е към 6 мили. И сега като протата, Хазарте! Ах, ще те факам! Нали като протата, брат? Леле, пич, ти се леко телепортираш. Абе, тук има и рампички, what? Това не го знаех. What the fuck? Еба си ужаса. Кой е това, кой е това, кой е това? Монстър е зад мен. Монстър е. Изи. Брат, чакай, финалът е много далеч. Какво изи? Ей, сега ще те настигна, ти какво мислиш? Сега взимам топ спид, брат, и те късам. Сега те настигам и направо те духам. Чай само. Сега като взема буста и се чуе буст мейстер, орлов мейстер и става лошо. Всеки момент ще взема буст, че. Аре, брат. Дай го този буст. Какво го пазиш? Аз съм мазен. Леле, fuck my life. Мазен, обаче и фейл. Фейл фиш! За жалост. Когато не се играе по правилата, е гадно и... Хората са се потрудили да направят барикада. Монстър отново обаче е горе-долу начело. Трябва да му попречиме. Аз си чичу монстър. Ох, колата ми подаде! Мръсник! Остават малко чекпоинчета. Леле! Тука стара много, много лошо за мен. Ей, брат, сериозно ли бе? Не! Няма такъв късмет. Брат, аз се предавам, sad face. Сериозно ли бе, защо така сте го... Ебати фейла. Това е най-грозният фейл ever. Кое място съм? Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Майко, майко. Крадец. Прелага ни, брат! Какво да ти кажа? За жал сега обаче аз с тебе трябва да прецакам. Знам, че е малко кофти така. Кой го е направил това състезание? Да умира, брат! Хазарта! Не, това не е хазарта. А хазарта ще е пред мене! Как е? Леле, срам и позор. Леле, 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 крадец, брат. Излагаме се, брат! Поне ми чакай да те затмина, бе. Не искам да съм четвърти. А, не искам да съм пет, искам да съм четвърти. Финишът е скоро. Което значи, че трябва да побързаме. Уляля. Леле, завъртане във въздуха. Стил Пол Уолкър. Трето място! О, oh, yeah!
Дай му! Не! Ех! Тапанарско състезание! Ай, добър, ни се, брат, бе! Айде, моля ти се! Мерси, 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 жив и здрав! Жив и здрав, кой си ти? Крадец, брат! Жив и здрав! Това е най-ретардското състезание ever. Кво става, бе? Кво става? Майко, сериозно! Кой идиот го е направил това? Не знам. Уе! Дай, дай, дай! Гумите нещо умекнаха. Къде е тъпия финиш лайн, бе? Той е наистина тъп финиш лайн. Не! Кой ме закачи така, Маздо? Хазард е! Ще те оттръпя! Защо си купи GTA, брат? Защо? Не, fuck you, четвърто, трето! Кво стана? Трето или четвърто? Пичове. Нямам никаква идея на кое място съм, но само знам, че... Трето. Хазарът е пред мен. Това си е чист позор. Не знам, хора. Дока ще приключвам с това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така харесало, оставете ми коментар. И се борите за моят канал. Знам си да всеки ден. Бори чак с мен. Ще си ми следващия клип. Чао!